Днес ще говорим за грах, графи. Имаме два вида грах. Неориентиран, който е наредена двойка от върхове и ребра, за която върховете е крайно не празно множество, а ребрата е множество от множества с два върха като елементи. Ориентирания е същото, само че ребрата са наредени двойки. Каква е разликата? При ориентирания ребрата имат посока. Ребро между два върха А и Б ще означаваме по този начин така. Добре, път в граф наричаме всяка непразна редица от върхове с това свойство, че между съседните върхове в тази редица има ребро. С модул P обозначаваме дължината на този път, която е ето това K. Казваме, че P е път от V0 до VK. Ето тук може да видите няколко значения за пътищата, как ще ги слагаме с тия стрелкички, звездички. Ако път е еди каква си дължина, ще слагаме тук едно и така нататък. Ако помислим, обаче, в неориентиран граф, това дали има път между два върха, може да се третира като релация на еквивалентност, защото ако мога да стигна от А до Б, ще мога да стигне и от Б до А. И съответно дефинираме компонентна свързаност, което е класна еквивалентност прямо тази релация, независимо за кой връх. Ако не сте изгледали видеото за релациите и това, което ви го казах току-що звучи като някакъв извънземен език, може да го намерите сега тук в горния десен ъгъл на видеото. Минаваме на нещо наречено матрица на съседство. Това е двуизмерна матрица на върховете на един граф, в която едно обозначава съществуване на ребро между двата върха, а 0 обратното, че няма такова ребро. Тя е много полезна заради това следващото твърдение, което гласи, че вдигната на n-та степен, тази матрица всъщност показва колко различни пътища има от един връх до друг с дължина n. Доказва се чрез индукции, доказателството може да го видите в мегадокумента, ако ви интересува. И нека разгледаме един пример, всъщност как това се получава. Имаме следния грах и съответно неговата матрица на съседство. Където имаме два върха с ребро между тях, може да видите, имаме единица. Ако вдигнем сега тази матрица на втора, ще получим съответното нещо. В нея можем да видим, например, че от 2 до 2 има 3 пътя с дължина 2. И наистина, точно 3 различни такива пътя можем да намериме. Ето този тук. 2, 3, 2, 2, 1, 2 и 2, 4, 2. Ако го вдигнем на трета, ще намерим броя пътища с дължина 3 между всеки два върха. От 2 обратно в 2, например пак, вече има само два пътя. Ето тези двата, 2, 3, 4, 2 и 2, 4, 3, 2. Много пътища, много нещо. Какво е сега обаче прост път? Накратко, това е път, който не минава през един връх повече от веднъж. Съответно, в един граф, прост път не може да е по-голям от броя на ребрата без едно, защото не борим началния връх към дължината. Защото ако беше повече от това, ще да се повтарят вече. И така, освен това, ако има път между два върха, то със сигурност ще има прост път. Ако някъде се повтаря, може да го изкараме, нали това, и ще го получим пак. С това dg ще означаваме разстоянието между два върха, което е именно дължината на най-краткия път между двата върха. Сега ще разгледаме първия алгоритъм, който имаме за днес – обхождане по широчина. В базовата стъпка дефинираме тези две множества, а във всяка следваща стъпка имаме нови две, дефинирани по този начин. Това, предполагам, нищо не ни говори, така че нека го визуализираме. В базовата стъпка започваме от някой връх, нека да кажем този връх 1. В следващата стъпка, за да намерим L1, виждаме всички върхове, които споделят ребро с някой връх от L0, но не са в U0. Това са върховете 2 и 3, които имат ребра с 1. Съответно, L1 е множеството 2, 3, а U1 е обединението на L1 с U0 и съответно е 1, 2, 3. Отново сега за следващата стъпка, L2 търсим върхове, които споделят ребро с 2 или с 3,
но не сме обходили и не са още в U1. И съответно, така намираме тези върхове 4, 5 и 6. U2 става съответно 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ако направим още една стъпка, така да видим какво се случва, защото вече нямаме върхове извън U2, L3 става празно. И съответно U3 си е същото като U2. И така сме обходили вече всички ребра. Нека видим няколко свойства за това широчинно обхождане, които също се обясняват какво изобщо се случи току-що. Отново всички тези свойства са доказани в мегадокумента и ако ви интересува, може да погледнете доказателствата. Първо свойство UI е обединението на всички L-ове от 0 до I включително. Ако разгледаме отново този алгоритъм, няма да е чудно да се сетим защо е така. 2. Сечението на два различни L е празно. Отново, разглеждайки алгоритъма, не е трудно да се сетим защо. Ако V връх принадлежи на LI, то от V0 до V има път с дължина I. И много подобно на това, ако има път с дължина I от V0 до V, то V принадлежи на UI. Сега едно малко по-сложно, като разширение на третото. V принадлежи на LI, тогава и само тогава, когато разстоянието между V0 и V е равно на I. Ако LI е празното множество, то всички след него също ще са празни множества. 7. Ако има n на брой върхове, тогава Ln е празно множество. 8. Ако UN 8 е, че UN е всъщност компонента на свързаност на V0. Това ни казва всъщност, че ако от V0 мога да стигна до някое, със сигурност ще го стигна с това широчинно обхождане. Ще обходя всички, до които мога да се докопам. И 9. Ако U е от тази компонента на свързаност и UV е ребро, тогава има единствено I по-малко от N, такова, че U да принадлежи на LI и V принадлежи на LI-1, LI или LI плюс 1. Доста неща за това широчинно обхождане. Окей, дано сме запомнили или разбрали половината. Нека минем сега на коренови дървета. Що е то? Кореново дърво е тройка, съдържаща върхове, ребра и специфичен връх, където върховете и ребрата формират ориентиран граф, а това R, както казах, е връх от този граф. Съответно дефинираме кореново дърво по този начин рекурсивно. Първото е, че синглетон от R, т.е. множеството съдържащо R, празното множество и самото R е кореново дърво с корен R. Ако I2, ако VER е кореново дърво, V е от върховете, а U не е от тях, то V обединено с синглетоното U, т.е. V с добавено това U, E с добавено това ребро VU и R е кореново дърво. Казваме, че V е баща на U и че U е син на V и бележим PT U или parent U е равно на V. Две свойства за това. Ребрата са колкото върховете без едно, защото ако си го нарисуваме дървото, ще се види. Започваме с по рекурсия започваме с един връх и 0 ребра и всеки път след това добавяме по един връх и едно ребро всеки път. И освен това, от корена може да се достигне, от корена има път до всеки друг връх всъщност. Така, сега още няколко дефиниции преди да навлезем в втория алгоритъм. Ако TVER е кореново дърво, дължина или дълбочина на връх V наричаме дължината на единствения път от R до V. Бележим ето така с depth. V се нарича листо, ако няма синове, и височина на T дървото наричаме height T, което е максималната дълбочина, максимално върху всички
върхове. Така, и последно, ако T е кореново дърво, ако вземем негов връх V и по него дефинираме голямо VV, което съдържа V върхът и всички върхове, до които има път от V до тях, и EV, които са всички ребра между предните върхове, които са и в предишното дърво, тогава TV, дефинирано по този начин, с тези върхове и ребра и V като корен, наричаме поддърво на T, с корен V. И това поддърво само по себе си също е кореново дърво. Окей, готино. Сега минаваме на дълбочинно обхождане, което изгражда всъщност кореново дърво над даден грах. Алгоритъмът изглежда последния начин и то наистина вече е написано като алгоритъм с код. Нали? Този псевдокод, сега ще го обясня набързо. За всеки връх имаме целочислови стойности start и end, булева стойност visited и стойност връх, която е parent. В началото числените и родителя не са зададени или са с -1, а visited е false. Започваме тази рекурсивна функция с променливата за времето с стойност 0. За подадения връх слагаме visited на true, старт на сегашното време, след което увеличаваме времето с 1. Сега на всеки съсед на това v с visited false му слагаме парента да е самото v, след което изпълняваме функцията с съседа като параметър. И извикваме тази функция, нали, рекурсивно. И защото рекурсията работи дълбочинно и този алгоритъм така наричаме дълбочинно обхождане. Сега ще видите как ще работи, като видим примера там долу. След като това е приключило, за всички съседи на V слагаме... Това излезе грешно. След като това е приключило за всички съседи на V, слагаме end със стойност на сегашното време и пак увеличаваме времето с 1. Така, както казах, нали, трудно може да се представи без пример, така че нека разгледаме същия грах всъщност, който гледахме и за широчинното обхождане. В началото грахът изглежда така. Започвайки от 1, неговия старт става 0, а visited true. След това функцията се извиква за 2. Неговия старт става 1 и visited става true. Минаваме на 6. Неговия старт става 2 и защото вече нямаме непосетени съседни върхове на 6, неговия край става 3, при което се връщаме обратно на 2 и 2 има още непосетени съседи, така че минаваме на 5. 5 старта му става 4. Оттам минаваме на 4 и от 4 минаваме на 3. И така вече сме посетили всички върхове имат старт и всички върхове имат visited да е true. Поради което вече просто започваме да се връщаме нагоре по рекурсията. Краят на 3 става 7, краят на 4 8, 5 става 9 и краят на 2 10. Накрая се връщаме и в началното 1 и неговия край става 11. И така вече, както виждате, сме го обходили и имаме едно покриващо дърво, за което ще поговорим малко в следващото видео, върху този грах. Има няколко свойства на това обхождане в мегадокумента, които препоръчвам да ги видите, защото няма да ги покрия тук. Много дълго ще стане видеото. Те са от сорта на... Ако разглеждаме start-end като интервал, то ако мога да стигна от 1 до 6 по това дърво, следва, че интервалът на 6 е под интервал на този на 1. Може да се види, нали, при останали така, колкото по-надолу отиваме, толкова по-малък става интервала и винаги се съдържат или не се пресичат, в зависимост от това дали са в един клон, да кажем. За това видео мисля да спрем тук, а във втората част за графи ще разгледаме покриващи дървета, претеглен граф и алгоритми за минимално покриващи дървета. Аз отивам да ям. Грах.